Господин Бойкушев, за какво гласувате днес? Първо, на днешния ден винаги си мисля за това какво биха си казали националните ни герои, ако разберат, че някои хора си търсят рационализация да не отидат да гласуват. Хора, върху които кости ние буквално днес газим, които умряха за свободата на България, за да откажем ние днес да упражняваме тази свобода. Аз честно казано мисля, че биха се изправили, биха ударили по един шамар на всеки, който не гласува. И другото нещо, което винаги си мисля в изборния ден е как би гласувал Левски. А Левски много ясно ни е казал, че аз не съм против турския народ или друг етнос, а против тираничната османска държава. И аз днес гласувам за свободата, а не за тиранично управление, в което група хора държат всички служби, цялата прокуратура и целия съд и диктуват целият дневен ред на България. Също така Левски ни каза, че ще се бори за чиста и свята република, в която решенията се взимат с вишегласие. Сиреч, Левски е първият наш демократ. Аз днес гласувам за демокрацията, а не за зловредното влияние на купуването на гласове, което е най-антибългарското явление, което можем да си представим. Това означава ли, че вие не се притеснявате евентуално прогнозите, които сочат, че най-вероятно на есен ще имаме нови избори? Това ли е пътя, по който трябва да мине България, за да се стигне най-вече и най-сетне до стабилност? Един демократ не може да се притеснява от избори. Аз съм убеден демократ, така че колкото пъти трябва да се случват избори, ще се случат. Има и моменти, когато националните интереси изискват, въпреки нежеланието ни да правим така, че да няма избори и да има истинско управление, както беше и преди една година, когато имахме огромен риск да загубим парите по плана за възстановяване и устойчивост, справедливия преход, говорим за милиарди, без които ние щяхме да бъдем в едно изключително тежко положение. А също така и беше абсолютно необходимо да се премахне едноличната власт на един човек, който не се посвени при своевременно правителство да подпише загробващи договори за България. Така че трябва да се спре с спекулациите, ама с този ли ще се обединявате, ама с този ли ще се обединявате, ама ще има ли избори, ама няма ли да има избори. Ще правим това, което смятаме, че е най-добро за България в конкретни исторически моменти. Страдат ли общините от този цикъл, тази поредност на изборни? Абсолютно всички общини страдат, без значение от партийна принадлежност. Изключително се бавят всички процедури, както по държавния бюджет, така и по плана за възстановяване и устойчивост. Ние всъщност имаме одобрени проекти, но не получаваме парите за тях. За някои не можем да подпишем споразумения, въпреки че изпълняваме всички условия. Това не важи само за Благоевград, важи за всички общини. Така че наличието на избори в този момент е изключително неприятно за общините. И съответно за хората, които живеят в тях. Но хората трябва да си дадат сметка защо сме на избори и да разберат, че всичко опира до това кой каква визия предлага за България. И за нас беше много лесно да направим така, че да си бъдем на власт, да държиме най-ресурсните министерства, но това означаваше да се отречем от ценностите си, а именно това, че ние искаме да видим след 5 години България е една реформирана държава, една по-богата държава, а не просто да сме на власт за известно време, след което да изчезнем в прегръдката на едни хора, които не познават нищо друго, освен това, което са ни показали 12 години преди. Благоевград често е бил в класациите по време на парламентарните избори с ниска избирателна активност. Очаквате ли днес, предвид това, че вота е 2 в 1, тя да бъде по-висока и къде е Благоевград в Европа? Силно се надявам, че Благоевград днес ще покаже по-висока избирателна активност от предни години, въпреки огромната целенасочена кампания за сваляне на избирателната активност, чрез омаскаряване на всички участници в изборите. Аз няколко пъти казах в предизборната кампания, че целият този шум, единствената му цел е да направи така, че хората да не мислят за това кой какво предлага и каква е визията за България. Защото ако погледнем много внимателно кой за какво говори, ще видим, че едните мечтаят за това България да е нормална европейска държава, а другите мечтаят за това едните да ги няма.
Това е много голяма разлика в визията ни за България. По отношение на европейски Благоевград и въобще европейска България, бих искал да кажа, днес съм с европейската си вратовръзка, защото днес просто има европейски избори, а исках да довърши последното нещо, което ни каза Левски. България да бъде равна на другите европейски народи. За това също гласувах днес, а не да бъдем теглени към тиранични режими, където хора биват затварани и убивани като кучета, само защото имат мнение или не харесват един или друг управник. Благодаря.